530 полицаи ще охраняват изборните секции в деня на вота 27 октомври. Двойка рисова са най-новите обитатели на зоокът Кенана. Жените на Хасковския клуб по вдигане на тежести с отборна титла от държавното първенство. На 25 октомври добър вечер с новините на ETV. 530 полицаи, жандармеристи и пожарникари ще се включат в охраната на обществения ред и изборните секции за вота на 27 октомври в Хасковска област. До приключването на изборите на публични места и в районите на изборните секции ще има засилено полицейско присъствие и мобилни екипи. Право на глас в Хасковска област имат 207 032 души. Те ще гласуват в 471 секции, които ще бъдат под жива полицейска охрана. В областна дирекция на МВР Хасково и районните управления в региона са създадени щабове, които постоянно поддържат връзка с всички институции, които имат отношение към сигурността за провеждането на изборите. Проведени са координационни срещи с прокуратурата, ДАНС, общински избирателни комисии, общини и са набелязани мерки, чрез които да осигурим спокойствието и нормалното протичане на изборния процес. Мерките включват обследване на помещенията на секционните избирателни комисии, недопускане на купуване на гласоподаватели и наблюдение на потенциално опасните лица. Такива лица биват провеждани беседи и с цел да бъдат демотивирани тяхните намерения за извършване на престъпна дейност и извършването на закононарушения. До момента в полицията са постъпили 32 сигнала за незаконна агитация и търговия с гласове. Нито един от тях обаче не е бил потвърден. Всеки постъпил сигнал при нас предварително се завежда. Няма вероятност и начин сигнал и информация, която е дошла при нас да не бъде заведена и да не бъде докладвана на прокуратурата. Всички полицейски служители от началото на изборния процес са готови за това да извършват проверка на постъпващите сигнали. В изборните помещения няма да бъдат допускани лица с поведение накърняващо добрите нрави, въоръжени лица или хора, носещи предмети опасни за живота и здравето на гражданите. Изборният ден започва в 7 часа сутринта и приключва в 20 часа вечерта. Охраната на изборните места приключва след края на изборния ден по указание на председателя на съответната избирателна комисия. Община Хасково осигурила всички предвидени от нормативната база варианти за възможност за гласуване на хората с увреждания. Сформирана е и подвижна секционна избирателна комисия, а заявките за гласуване в тази секция са 31. Хората с затруднения в придвижването могат да бъдат извозени със специализиран транспорт, осигурен от общината в неделя, 27 октомври, в определената за това секция за гласуване. Това е избирателна секция номер 79, която се намира в клуба на инвалидите на булевард България номер 164. Секцията е снабдена със специална рампа за достъп до помещението. Заявките от нуждаещите се да използват специализиран транспорт до секцията в деня на изборите ще се приемат от 7 до 19 часа на изписаните на екрана телефони. Но това не е задължително до всички инвалиди да гласуват в тази секция. Според решение на Централната избирателна комисия, всички хора с увреждания, каквито и да са, могат да гласуват в която секция предпочитат те. Според това, коя на тях им е удобна. Цитирам ви решението на ЦИК. Избирател с увредено зрение или с затруднение в придвижването може да гласува в избрана от него подходяща секция в съответния изборен район. Тоест, човек с увреждане може да избере сам къде да гласува. Според решението на ЦИК, избирателят трябва да удостовери пред ЦИК своята самоличност с лична карта и той ще бъде вписан в допълнителната страница на избирателния списък, след като представи декларация по образец, че не е гласувал и няма да гласува на друго място. При предходни избори, например, хора с увреждания гласуваха в избирателните секции в Младежкия център, където също има рампа, улесняваща достъпа с инвалидни колички. В деня на вота, 27 октомври, не пропускайте извънредните емисии новини на телевизия ETV. Те са с начален час 13, 17, 19, 30, 21 и 23 часа. Общинската избирателна комисия в Смолян покани представители на медиите, за да отвори пред тях помещението, където се съхраняват изборните книжа. Поводът бе подадени жалби от местна коалиция до ЦИК и районната прокуратура за нарушения при съхраняването на бюлетините. Вижте подробностите.
В 8:30 часа тази сутрин журналисти се събраха в сградата на Общинската администрация в Смолян, за да присъстват на отварянето на помещението с изборните книжа. Наложи се да изчакаме, тъй като членовете на Общинската избирателна комисия трябваше да представят удостоверенията си, а не всички ги носеха със себе си. В крайна сметка помещението беше разпечатано. Извинявайте, има разпечатан кашон, защо не го проверихте? Колеги, спрете малко, наистина, нека да се види този кашон. Серийните номера искаме да пишем. Елица, къде сме нашите? Оказа се, че отварянето на помещението беше рутинна процедура, за да може Общинската избирателна комисия да започне разпределянето на бюлетините по секции. Председателят на комисията преценил, че това трябва да стане публично. Поради подадените жалби и сигнали в предходните няколко дни, нали се възникнаха съмнения, както стана ясно неоснователни, за някакви неправомерни действия и именно за това, за да има публичност и прозрачност, викнаха всички медии. Помещението не беше нарушено, т.е. няма проблем. Вие сами видяхте и снимахте. Вече това е констатация, която и трябва. Имаше отворен, разпечатан кашон. Когато във вторник бяхме с сотаджиите, отворих най-горния кашон, просто за да видя, тъй като в събота аз не съм бил при приемането на бюлетините в София, нито тук при запечатване на помещението. Просто погледнах дали вътре има наистина бюлетини и си го затворих и излезнахме. Ето, колегите направиха сега в момента, нали, проверка на всички кочани вътре. Всичко е както трябва. Велинов допълни, че според протоколите бюлетините за избор на кмет на община и на общински съветници са по 37 600, а за избор на кмет на кметство броят е различен според броя на избирателите в съответните населени места. На 27 октомври в община Смолен право на глас има 34 160 души. Ще се гласува в 89 секции. Организацията на изборния процес върви по план. Предстои сега колегите тук да, както ви казах вече, да разпределят бюлетините, колите другите изборни книжа и материали, заедно с Общинска администрация, защото и те имат ангажимент там да подготвят част от документите. Заедно с това в събота ще се получат. Докато секционните избирателни комисии получават изборните материали в съботния ден, улицата зад община Смолен ще бъде затворена за движение. Обществената поръчка за общ устройствен план на общината е законна. Това става ясно след решение на Върховния административен съд. Той постанови решение, с което оставя в сила решението на Комисията за защита на конкуренцията, с което са отхвърлени жалбите срещу процедурата за изработването на общ устройствен план на община Хасково. Решението на Върховния административен съд е от 24 октомври и е окончателно. С оглед на постановеното решение, Комисията за разглеждане и оценка на офертите ще продължи своята работа. Предстои да бъде избран изпълнител от поканените двама участника, съобщиха от община Хасково. До процедурата по пряко договаряне се стигна след като при последната обявена обществена поръчка през септември миналата година бяха подадени 6 оферти, но те бяха преценени от комисията като неподходящи. Така обществената поръчка бе прекратена. Припомняме, че процедурата по изработването на общ устройствен план на общината включва екологична оценка и оценка за съвместимост. Прогнозната стойност е 450 000 лева. През ноември се очаква да бъдат закупени 5 електробуси, които се финансират по проект за 5 милиона лева. Това съобщиха от общината. Последните параметри по договора са били уточнени на среща между експерти от оперативна програма Околна среда и община Хасково. В началото на ноември се очаква да бъде сключен договор за финансиране на електробусите. В сряда се състоя среща в оперативна програма Околна среда и с техните експерти
и ни убедиха, че ще бъде подписан договор в началото на ноември. Уточнихме последните параметри по подписването на този договор. Ще бъдат закупени 5 броя електробуси. Ще бъдат закупени също една бързо зарядна станция за зареждане на тези електробуси и 4 бавно зарядни станции. В същия момент ще се направи една строително ремонтна дейност на захранващ кабел до тролейбусното депо, което ще поеме токовия товар. Чрез този проект община Хасково стартира една от най-важните мерки за подобряване качеството на атмосферния въздух чрез намаляване на вредните емисии, както и на шума и вибрациите. Ще бъдат обхванати едни от най-натоварените линии в града, а именно от посока Болярово-Земеме и парк Македонски ВИК. Очакванията са да се подобри качеството на услугите на обществения градски транспорт. Намерението на администрацията е в последствие да бъдат закупени още електробуси. Повече от 200 души преминаха безплатни прегледи за рак на гърдата. Инициативата е на Сдружение Българска асоциация на хора с онкологични заболявания живот. Прегледите с ехограф се извършиха от доктор Пламен Йовчев, а кампанията продължи 5 дни от понеделник до днес. Кампанията на Сдружение Българска асоциация на хора с онкологични заболявания живот е по повод 19 октомври Международния ден за борба с рака на гърдата. Тя се провежда за втора поредна година. Този път прегледите са преминали при огромен интерес, като за консултации са пристигали цели фирмени и училищни колективи. За наша радост на организацията до сега са преминали 200 души без двама човека. А чакаме още хора да дойдат. Ето в момента има 4 души, които не са записани, което ще бъде цифра над 200 човека. Прегледът с ехограф се извършва от доктор Пламен Йовчев. Той е напълно безплатен, а лекарът работи на доброволни начала в Центъра за възстановяване на онкоболни и близките им. Поне 50% имат мастопатия. Поне. Може и малко повече да е. Специално жените, които съм изпратил за допълнителна консултация при хирург, защото имат кистозни или пък някакви фиброзни формации, са някъде около 10 на тези 200 човека. Едно основно единствено нещо, рано да се открие, ако има нещо. А това нещо не означава, че ще бъде рак. Нали? Да са наясно жените и да са спокойни. И не само за сега, но по принцип, когато тръгнат на преглед, да не отиват с мисълта, че ще им открият рак. Каквото и да се открие, то е нещо, което е открито на време при всички случаи и ще бъде лекувано. Краят на кампанията не слага край на безплатните прегледи. Те ще продължат да се извършват веднъж месечно. Освен с гинеколог, онкоболните и техните близки могат да разговарят и с психолог. Ние правим целогодишно прегледи, които са първия понеделник на всеки месец. Дори сега, тези, които не могат да дойдат, правим списък записване за хората на 4 ноември. Независимо от тази 5-дневна кампания, на 4 ноември, първия понеделник, пак ще имаме такива прегледи. Записвания се приемат на телефон 0887 30 77 22. Центъра за възстановяване на онкоболни и близките им се издържа само от дарения. Ако искате да помогнете, може да дарите 1 лев на номер 17 777 с надпис DMS ВИК на латиница. Дългоочакваният ремонт на главната улица в стария център на Смолян започна. За ремонтните дейности бяха отпуснати близо 400 000 лева от правителството. Работата причинява и неудобства на гражданите, но накрая пешеходната зона ще има съвсем променен вид, смятат от общината. От няколко дни определени участъци от пешеходната зона в стария център на Смолян се затварят и штампованият бетон бива лакиран. Мнозина се оплакаха от миризмата и затруднения достъп. Чудих се откъде да мина, да. Това, че се прави нещо на главната, какво ви е мнението? Ами то е хубаво. Лошо да му стане на човек. Неприятна е. Това би трябвало да го правят нощно време, не когато има голямо движение. Не виждам много смисъл, защото то трябва нещо по-кардинално като мерки да се вземе. То всяка година се прави този ремонт. То е повърхностен и после пак се ровят дупките след зимата, след снега. Това, което се върши на този етап, не е само едно лакиране. Дейностите са определени в обществената поръчка.
Ние сме много доволни, че там в момента работи екипа на фирмата, която за пръв път е доставила и е показала в България преди повече от 20 години как се прави щампован бетон. Цекова допълни, че настилката се импрегнира преди да се положи лаковото покритие, а след това работниците ще се насочат към сериозно разрушените участъци. Ще бъдат по специална технология фрезовани, запълнени и направени допълнителните щампи. При всеки ремонт има неудобства, каза още инженер Мариана Цекова, но накрая според нея ефектът ще бъде добър. Хасковски адвокати засадиха млади дръвчета в парка до сградата на бившата печатница в Хасково. Инициативата е по повод Деня на европейските адвокати, който се отбелязва днес на 25 октомври. Десетки адвокати от колегията в Хасково се включиха в екологичната инициатива на Висшия адвокатски съвет. В градинката до бившата печатница, точно срещу сградата на съда, те засадиха 5 широколистни дървета и 5 туи. Избрахме мястото първо, за да е видна нашата инициатива и да напомня както на нас, така и на гражданите, че адвокатите съществуват и те са много полезни в всички едни дейности на гражданите и най-вече за защита на техните права. Да напомнят на съда, че сме част от системата и ние ще бъдем бюстители на върховенството на закона. Инициативата се провежда в цялата страна и е по повод Деня на европейските адвокати, който се отбелязва на 25 октомври от 2014 година. През тази година Съвета на правните общества е избрал тема, която е вашето право на право на правна помощ по наказателно-правни въпроси и достъп до адвоката при задържане в затвор. От тази тема и в изпълнение на приетата тема, ние днеска сутринта имахме семинар, който е свързан с задържането по закона за МВР и с прокурорски постановления по НПК. А втората част на нашето честване на празника е засаждане на дръвчетата. В адвокатската колегия в Хасково в момента членуват 360 адвокати. Голяма част от тях работят извън Хасковския съдебен район, във Варна, Бургас, Пловдив и София. В последните години има много нови и млади попълнения. Двойка евроазиатски рисове са новите обитатели на зоокът Кенана. Преди да пристигнат в Хасково, животните са били в зоопарка в Стара Загора. Каква е причината да са именно тук? Вижте следващия репортаж. 5-годишната Лили и 12-годишният Михаил. Това са най-новите обитатели на зоокът Кенана. Двете животни са евроазиатски рисове. В Хасково пристигнаха от зоопарка в Стара Загора. Всъщност, женският екземпляр първо е бил в Хасково, след което е бил изпратен в Стара Загора за така нареченият размножителен заем. Понеже зоопарка в Стара Загора почва ремонт, планов ремонт, затова се налага част от животните да бъдат изнесени по други зоопаркове и поради това ни оказваме помощ на Старозагорския зоопарк, отглеждайки тук рисовите. Женският рис е собственост на зоопарк Хаско и беше наложителен заем в Стара Загора. Има клетъчно съоръжение и се умяхме да се договорим с колегите да бъдат настанени отново в зоопарк Хаско, който ще ни освободи клетъчно съоръжение и ще ни е възможност добре да продължава ремонта. Евроазиатските рисове са застрашен вид животни. Среща се в Русия, в скандинавските страни, Словакия и в Чехия, тъй като е застрашен вид, има доста програми за развъждане на рисове и за интродукция. Има такива програми в Швейцария. Смята се, че последният евроазиатски рис, който е обитавал свободно българските планини, е бил убит през 1941 година от немски войник. Това, което се среща само в зоопарковите и това, което е интересно, се каже, че освен в София, това е другата единствена двойка в България, тя ще бъде в Хасково от рисове. По другите зоопаркове няма рисове. Така че добре ще бъде да има поколение, което ще даде възможност други зоопаркове да се обогатят с този вид. За Европа е характерен още тъй наречен иберийски рис, който е още по-застрашен. Нали? Той се среща в Испания, малко потребен е. И една разновидност
на канадския рис, който е руфус или те наречения червен рис, но е доста по-различен всъщност от евразиатския. От няколко дни Хасковският зоопарк има още нови обитатели. Това е семейство Патагонски мари. Те са три на брой и споделят едно местообитание с зайците, морските свенчета и две лами. Отборна титла за Хасковския клуб по вдигане на тежести, успехът бе постигнат на държавното първенство в Пловдив. Титлата бе спечелена в надпреварата за жени. Отличен 6 за състезателките на спортен клуб по вдигане на тежести Хасково. Трите нищангиски завоюваха отборната титла на жени на държавното лично отборно първенство. Хасковлики имаха аванс още от първия кръг, а сега записаха поредните си силни резултати и триумфираха в шампионата. В финалният кръг, който се провежда в Пловдив, Майя Иванова се класира първа в категория до 59 кг. Тя завърши с двубой от 180 кг. Габриела Кирева бе втора при жените до 64 кг с двубой от 145 кг. Сребърната медалистка от Европейското първенство Мария Габриела Кирева записа три републикански рекорда. При жените до 71 кг тя завърши с двубой от 199 кг. В движението изхвърляне тя записа постижение от 94, а в изтласкването 105 кг. Хасково 1957 с важна победа. Червено-белите записаха успех като гости на Борислав Първомайс с 0-2. Хасково 1957 най-после записа победа в първенството. След 4 мача без успех, червено-белите постигнаха важна победа над Борислав Първомай. В герой за гостите се превърна Юли Шекеров. Топ-реализаторът на тима се разписа на два пъти. Шекеров откри резултата в 80-та минута, 10 минути по-късно оформи крайното 0-2. Победата не дойде никак лесно. Хасковли дори завършиха мача в намален състав. От ръководството изразиха недоволство към съдийските отсъждания. След успеха червено-белите с актив от 19 точки се изкачиха на 9-та позиция. В други мачове от кръга Свиленград победи Гигант Съединение с 3-0, Димитровград пък загуби от Сокол Марково с 3-1. В следващият кръг Хасково приема Созопол. Мачът е на 3 ноември от 14 часа и 30 минути. Ден по-рано Димитровград е домакин на Черноморец, а Свиленград е домакин на Карнобат. Утре, освен ден за размисъл, е и Димитров ден. 1994 са имениците в община Хасково. В града името на Свети Димитър носят 1828 души. Да им е честито в аванс и не забравяйте, че в нощта срещу 27 октомври въртваме стрелките на часовника с час назад. От екипа ни, приятна вечер!